Бал ще има и то гала. Бал в Алма Алтер зала. Всяка дама е разбрала и бельо си е оправа. Добър вечер и добре дошли на Алтери 2018. Нощта, за която всички тръпнахме, нощта на големите победи, неочаквани обрати и прикрито лицемерие. Нощта на Оскарите на 4 март 2018 година в театралната зала на Алма Алтер се проведе официалната церемония по връчването на наградите Алтери за 2018 година. Наградите Алтер са уникална реплика на наградите Оскар, но Алтерите ги раздава публиката. През целия месец февруари публиката имаше възможността да даде своя вот в категориите за най-добро представление, за женска роля, за мъжка роля, за поддържаща роля, за най-добро техническо овладяване на пространството, за най-смели интерпретативни похвати, за най-убедителна музикална интерпретация, за синтез между киното и театъра в интенциите на алтернативното, за изграждане на визуална идентичност, както и за свръхсъвременна хореография. Сред номинираните са вокалистът на група Атлас Георги Арсов, големият британски фотограф Теренс Бред, сценаристът Дейвид Хънкинс, младият български кинорежисьор Мирослав Трифонов и много други. Имаме прекрасна сцена, виждате красив килим, баба го е плела. Имаме горе-долу симпатичен водещ. И както бихме казали ние тук, всичко е точно. Затова се настанете удобно, защото Алтери 2018 тази година започват така. Пошли от мен, кой съм и какво съм, аз това не знам съвсем. Но тък знам причина има да сте тук, се светлина и звук. Салют! Холивуд е там, зад атлантически прекрасен океан. Чърчил, Дюнкер, билборди, какво ли още не, Оскарите грабят те. Добре, добре! Ние път сме в София, връща не припетила, но има масна новина и ток е глад. Днес града ще се блести в Алма Алтерски лъжи, на Алтерите всички сте добре дошли. Пионката служи си ми, усмивката служи оти. Към звездите погледни, там луната днес блести. Се разсветли на извук, Алтерите днес са тук. През септември чу се май, Миро и Симон Бел ще срещна с чай. Сама къде омагьосан, знаеш го, нали? Жив ли си, бе, ти кажи. Айде!